така, Дани, като ти гледам физиономия, че почва от начало и им чувстваш, че има някакъв проблем. Няма всичко. Ти като отидеш така, здравейте и... И се губи гласа ми. Не се губи, смисъл. Добре, че изнервихме обстановката, вместо да е весело. Добре. Окей. Баба ми пък от страната на майка ми, тя беше певица. Баща ми също много обича да пее народни песни, той е така... А ти защо не избра пеене? Не знам това като че ли... То като призвание по някакъв начин така в живота. И аз още от малък исках да танцувам. Музиката така беше в мене. Ram tara day da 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 ram tara day da